Здравейте, приятели! Добре дошли на канала Вкусно Вали. Днес ви предлагам една много бърза и много вкусна рецепта. Получават се ето такива апетитни рулца. Може да ги направите за закуска през уикенда, може и за следобедна закусчица, а може и да заместите някое основно ястие. Приготвят се бързо и най-важното лесно. И ни трябват или кури печени на сач, или лаваш. Аз имам днес лаваш, също така 60 грама настърган кашкавал. Към настъргания кашкавал веднага слагам 2-3 супени лъжици майонеза, или ако не обичате майонеза, заквасена сметана, една чаяна лъжичка горчица и малко подправки на ваш вкус. Аз лично ползвам микс от малко босилек, малко чубрица, лют червен пипер и дори малко черен пипер прибавям. Размесваме всичко много добре. Това ще бъде нашият пълнеж. И освен този пълнеж, аз ще използвам също така и тънки слайсове бекон. Прехвърлям така полученият пълнеж. Този пълнеж е само за една кора. Ако готвите повече, трябва да го присметнете в по-голямо количество. И така, размазвам по цялата повърхност равномерно целия пълнеж, по цялата повърхност на подготвената кора. И сега отгоре върху така подготвената кора ще сложа, както ви казах, и тънки слайсове бекон. Ако искате, може да използвате вместо бекон някакъв друг вид колбас. Слагам бекона и започвам да завивам на много стегнато руло нашата кора. Сега това руло ще нарежа напречно на малки рулца с дължина около 3-4 см. При мен от една кора си получиха 6 красиви рулца и 2 крайчета. Ще подготвя и едно яйце. Яйцето го разбивам с 2 супени лъжици прясно мляко. Слагам на огъня да загрява олиото. И в разбитото яйце сега ще топя едно по едно рулца от всички страни. Хубаво да попие от разбитата яйчена смес. И започвам да пържа така подготвените рулца. Те стават по време на пърженето много нежни, умекват от това, че сме ги потопили в яйчената смес. И от двете страни пържим ги до златисто. Изкарваме така изпържените рулца върху салфетка, за да попие излишната мазнина. И ви показвам готовите рулца. Вижте колко са нежни, вкусни, пухкави. Може да фантазирате, може да слагате и запълнеш някакви други неща по ваш вкус. Но това е моето предложение. И ако то ви е харесало, аз както винаги ще оставя за вас долу в описанието под това видео всичките необходими продукти и точните им количества за тази рецепта. А вас, приятели, ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, да не пропускате и нови интересни рецепти, гледайте и другите ми видеа. Има много на канала Вкусно Вали. Оставите вашите коментари, лайкови. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас.